Ало, приятел, ще можеш ли да дойдеш да ми помогнеш? Гледам клип и ми показва жълта лентичка. Можеш ли да ми помогнеш? Добре, ще те чакам. Чао. Здравей. Здрасти, брат. Какво става тук? Жълтата лентичка на програмата? Не знам какво да направя. Трябва ми помощ. Ясно. Аз съм взимал лиценз, че от вас трябва да стане. The rain falls on me. No one knows only I.